състоял се в Шумен. Това бе 41-то издание на тези състезания и то събра в България 125-ма от най-добрите бегачи на полуострова, представители на България, Албания, Гърция, Румъния, Турция и Югославия. Близо една година шуменци очакваха този атлетически празник, най-значимата проява на царицата на спортовете за тази година у нас. България три пъти отказваше домакинство на балканяди по крос в последните десетина години, все поради финансови причини. Сега обаче домакините от местната община, атлетическия клуб в Шумен и Българската федерация по лека атлетика приятно изненадаха участници, треньори и гости с перфектната си организация на състезанията. Стартовете бяха на Шуменското плато, което осъмна на националния празник 3 март, затрупано от дебела бяла покривка. Снегът, минус 10 градусовия студ и силният вятър не оплашиха стаерите, които предложиха на няколко хилядната публика драматични горещи битки. Кметът на Шумен и председателят на организационния комитет инженер Максим Иванов откри 41-ият балкански атлетически крос, пожелавайки на участниците на добър час. Госпожи и господа, разрешете ми да обявя 41-ия балкански лекоатлетически крос Шумен 96 за открит на добър час. Господин Иванов, с месеци се готвехте за тази проява, която днес виждаме, за този атлетически празник. Доволен ли с ръстови групи? Първи на старт застанаха девойките, родени след 1977 година. 24 участнички пробягаха три пъти трасето от 1 км или общо 3000 метра. Още на първата обиколка начело излязаха три румънки – Олтяно, Дорка и Лей, като само шампионката на Югославия за жени Оливера Евтич успя да се закачи за тях. Във финалния спринт най-бърза се оказа Йоана Олтяно от Румъния, която по ирония на съдбата бе най-младата участничка. Втора на 3 секунди след нея се нареди дългокраката Оливера от Югославия, а бронзът остана за Илиана Дорка от Румъния. Всъщност 4 румънки се наредиха сред първите 5. Класирането на българките: 15-та е Цветелина Кирилова, 18-та Стефка Ганчева, 21-та Вера Палатова и 23-та Стефка Давидкова. При юношите също превъзхождаха атлетите от северната ни съседка. По 6-километровото трасе спорът за златото бе между румънеца Адриан Магер и неговия сънародник Мариан Скарлат. Победи Магер с 30-метрова предина, изкована с мощен финален спринт. Трети на 14 секунди след шампиона остана Ян Бенса от Югославия. В тази възрастова група стартираха най-много атлети, 30, като младите българи сред тях взеха следните места. 15-ти е Стефан Станчев, 16-ти Веселин Мичев, 22-ти Румен Неделчев, 26-ти Тихомир Илиев и 28-ти Деян Атанасов. Господин Илиев, трудно ли се... Родени след 1975 година. Това са момчета до 21 годишна възраст. Те спореха по 8-километрова дистанция, като за участие в тази възрастова група бяха записани 29 атлети. След един фаустарт, още на първия километър дръпнаха гъркът Сарагис Ламбрус и Александро Василе от Румъния. По-късно обаче Василе получи криза и изостана, и така спорът се завърза между Ламбрус и застигналите го Дино от Румъния и Кадир от Турция. С последни сили гъркът изтръгна победата 15 на метра пред останалите и така провали надеждите на румънците да спечелят всички златни медали в таз годишния балкански крос. Класирането: Сарагис Ламбрус от Гърция, шампион Едуард Дино сребърен медал, Абдул Кадир Тюрк от Турция с бронз. Българите в тази възрастова група: 19-ти Цветан Иванов, 20-ти Мартин Стоянов, 22-ти Николай Атанасов, 24-ти Христо Джумалиев и на 25-то място е Калоян Колев.
При жените България предварително бе намалила шансовете си с успех с неучастието на няколко от първите ни сили. Националната ни шампионка от 4 феврали, Галина Горанова, предпочете да се подготвя за стартове в чужбина. Гергана Войнова е контузена, а на друга наша изтъпната бегачка, Милка Михайлова, предстои операция на Ахилес. Същевременно румънките, които от край време са номер 1 на полуострова в кросовите бягания, също не бяха с първия си отбор. Поради участие в стартове из Европа, готвещите се за световното първенство по крос в Кейптаун, по-късно този месец, прочути румънки Негура, Сабо, Фидатов, пропуснаха състезанията в Шумен. Дамите, които бяха 17, бягаха по 4-километрова дистанция. Още след старта поведе Олга Желева, дъщеря на изтъкнатия ни атлет от близкото минало, европейският шампион Михаил Желев. Олга се движеше в челната група, която до втория километър бягаше компактно. По средата на разстоянието обаче румънките наложиха непосилно за останалите темпо. Костеско, Олара и Флория се откъснаха, за да покажат, че и вторият ешелон на Румъния в женското бягане е с една класа над останалите от полуострова. Тази тройка не допусна изненади до края и записа триумф за северната ни съседка, макар че гъркинята Яково се опита без успех да оспори румънското превъзходство. Олга Желева заслужи овациите на публиката с волята си, довела я до петото място. Всъщност това остана и най-доброто класиране на България на тази годишния балкански крос, само на 18 секунди след победителката. Останалите наши бегачки се класираха както следва. 8-ма е Рояна Пановска, 9-та Йорданка Димитрова, а Евелина Данилова не завърши. Отборно, начело е Румъния пред България, Гърция и Югославия. Това е най-доброто класиране отборно на България на тази годишния балкански крос. Звезда Олтеано, който регистрира резултат 7 минути 49 секунди на Балканските игри на 3000 метра преди две седмици в залата в Атина. Българите пък бяха без шампиона Димитър Димитров от Сливен, който страда от контузия. Останаха и без Петко Стефанов, победителя в миналогодишния Софийски маратон, който се отказа малко след първата обиколка на кроса. Още на третата обиколка се разбра, че спорът за челните места ще е между румънци и югославяни. Негро и Христия от Румъния опитаха атака, парирана от Драгослав Пърпа от Югославия. Най-добре от нашите бягаше 25-годишният Бургас Павлов, изоставяйки на около 200 метра от водачите. По средата на 12-километровото разстояние промени в челото нямаше, само румънецът Христия поизостана и явно не преценил силите си правилно. И тук започна знаменитата атака на румънеца Никола Негро, станал герой на тази годишния балкански крос. Той скъса останалите, като не намали темпото и напротив, увеличаваше все повече и повече преднината си. На 8 км тя вече бе 100 метра, а до финала стана повече от половин километър, което рядко се случва на подобни международни стартове. Негро надмина с цяла обиколка десетина от съперниците си. Шампион без никакви оговорки. Остана единствената интрига за среброто и тя бе решена от финалния спринт на Драгослав Пърпа, изпреварил само с 2 секунди сънародника си Горан Райчевич. Класирането на българите в тази възрастова група. При мъжете Бургас Павлов е 9-ти, 13-ти е Николай Киневски, 16-ти Йордан Димитров, 17-ти Калоян Петков, а Петко Стефанов се отказа. Отборно Румъния е шампион пред Югославия, Гърция и България. Два опасни удара.